Не повече от 486 лева ще получават съветниците на Добрич. Общинските съветници ще получават до 40% от възнаграждението на председателя на местния парламент. 30% за участие в сесии и 10% в комисии. Това предвижда проектът за изменение на правилника за работа на Общински съвет Добрич, който беше публично обсъждан днес на заседание на временната комисия по изготвянето му. Част от новите предложения в правилника бяха направени от граждани. Заплащането на Общински съвет, възнаграждението им. Ние определихме рамка, в която рамка на следващото заседание на Общински съвет, на следващата сесия, ще се определи вече конкретика. Ние зададохме рамката, от която не може да се излиза. Променихме наименуването на някои от комисиите, за съжаление обединяване на някои от постоянните комисии, които до сега бяха неработещи според мое скромно мнение, не се прие от комисията по правилника. Комисиите постоянните в Общински съвет си остават 13 на брой, като има лека корекция на имената. Гражданите да имат възможност за изказване в точките в дневния ред. Това е изключително важно според мен, за така да подобрим диалогичността в Общински съвет и гражданите просто да имат възможност да се изказват и тяхния глас да се чува. С така направеното предложение вече не се нуждаят гражданите от предварително записване, а в хода на заседанието, на всяка една сесия, просто на един така бял лист хартия могат да се напишат, че желаят да се изкажат по еди-коя точка по всяко едно време. Друга новост в правилника са дисциплинарните мерки, които могат да бъдат налагани на съветниците – забележка или отстраняване от заседание. Временната комисия отхвърли предложението на общинския съветник от ГЕРБ Божанка Вуцова – командировките и отпускът на кмета да се съгласуват с местния парламент. То обаче ще бъде подложено на гласуване в пленарна зала.